по стъклата ли звъни. Звън, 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 или се надягат 100 жени. Звън, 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 чаши ли отромват звън червен. Звън, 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 или твоя смях звъни в мен. Край тополи върви, някой пее с весел глас. Късен пътник може би идва за подслон при нас. Звън, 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 кой звъни пред нашата врата? Звън, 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 може би това е любовта.